Здравейте, приятели на YouTube, аз съм Разох Спет и днес отново ще снимам на Hero Zero. Има нещо доста ново в играта. Днес започват коледните празници, затова играта отпуска много коледни неща. Пуска мисии специални, които може да ги изпълнявате и да печелите много нови легендарни предмети. Виждате ли, това са мисиите. Това е за история за дядо Коледа. Има битки, които трябва да играете. Сега ще ви покажа. Ето тази битка, срещу този трябва да я вземете. Искам да ви покажа. Ето, трябва да събирате такива. Трябва също да събирате направо сега ще ви покажа. От тук трябва да съберете 20 коледни лампички, 20 корабийки, да помогнете да хванете Гринч, злото нещо, тук трябва да го съберете, не го знам какво и надявам поне по един път да въртите в пералнята. Можеш само веднъж на ден, защото после ти иска пончики. В магазина има много нови неща. Има нови снаряди, за първи път го виждам, но вече има и легендарни снаряди. Аз не съм си ги купил, тъй като нямам нужда от тях. Виждате, че съм си подобрил показателите от миналия път. Подобрени са. Така, на специалните мисии съм стигнал до тук, всички други съм ги отключил на специален режим. Сега ще се пробвам да го победа. Не, този ме побеждава. Това е моя отбор ТОТ. И да, това е от мен. Ще се радвам, ако ви е харесало. И чао!